В Джайтапур, Индия, в щата Махараштра, се строи най-голямата атомна централа в света. В завършен вид тя ще има почти 10 гигавата мощност. 1 гигават е равен на 1000 мегавата. Строител на централата е френската компания Арева, която ще монтира 6 реактора. През 2010 година беше подписан договор между Франция и Индия, който разчисти пътя за строителството на централата и, между другото, фиксира цената около 9,3 милиарда долара, по курса на 21 април 6,4 милиарда евро. Точно толкова за сега искат руснаците, за да построят атомната централа в Белене. Тя обаче ще има 5 пъти по-малко мощности. 2 реактора от по 1000 мегавата, т.е. 2 гигавата. Българското правителство не е частен консултант по строителството на Белене. До 2 месеца той трябва да каже каква е реалната цена, за което ще получи 2 милиона евро. Дума да няма, това са сложни сметки, особено на фона на ставащото в Япония и непрекъснато завишаващите се изисквания за безопасност. Това при всички положения оскъпява проекта. Отгоре на всичко не е и много ясно точно с колко, понеже не е ясно и какви стандарти за сигурност ще бъдат наложени в следващите няколко години. Сметката може би е дилентантска, обаче сравнението неизбежно. Индийската централа е 5 пъти по-евтина от българската. Може да се превеждат всякакви аргументи. Например, че влизането в Индия е стратегическо за Арева и французите са склонни да свалят цените. Че трудът в Индия е по-евтин и изобщо разходите са по-ниски. Че няма проблеми от политически характер и така нататък. Обаче фактите са си факти. Разликата си е разлика. Точно 5 пъти. При това само ако бъде спазена сегашната цена от малко над 6 милиарда евро. Но според повечето експерти, даже и според откровените лобисти на централата, крайната сума ще нарасне чувствително, почти двойно. Значи българската централа ще е фактически между 8 и 10 пъти по-скъпа от индийската. И това няма как да бъде просто отминато. В сравнение с Индия, възможностите на България са микроскопични. 6 милиарда евро за индийската икономика са нищо. Те не се забелязват. За България 6 милиарда обаче са 5-6% от брутния вътрешен продукт. Много пари. Поради тази основна причина, паричната, въпросът за цената е изключително важен. Башка страховете на хората от евентуална авария. Политическите проблеми, руска централа България с руска технология и руска суровина на фона на енергийната зависимост на страната са тема на отделен и с друга специфика анализ. Решението в крайна сметка ще бъде политическо, то се знае. Обаче каквото и да става ще бъде пълна будалщина в най-добрия случай, ако кандисаме на тая цена. Не е нормално. После Индия била тъмна. Стига бе.